Честно и често го казвам, но понякога като журналист, отразявайки всички тези процеси, си мисля, че някои теми приключват в момента, в който получат отговор от съответната страна, от която такъв се изисква. Обаче и в момента се намираме в такава ситуация, в която уж темата с евентуално изпращането, даже не евентуално, а идеята на Макрон да се изпращат натовски войски в Украина, получи отпор. Не е казал натовски. Макрон. Генерал Събев, давайте. Генерал Събев е тук при мен. Генерал Събев и бившият министър на отбраната Николай Свинаров. Какво каза Макрон и защо след като беше опровергано в България, всъщност ние пак сме в същата дискусия и пак се задават такива въпроси, на които премиера казва, че няма такова нещо и че това е неистина и че сухопътни войски, български части няма да бъдат изпращани в Украина. Защо пак сме намираме в тази дискусия? Политическа изгода ли има? Нещо неясно ли е останало? Това е изказване на Макрон, който така разбуди духовете. Кажете за какви войски първо, че ме поправихте да го уточним, че не са натовски. Да. Той допусна и каза, че не трябва да се изключват всички възможности, които имат за цел да възпрат Русия в Украина, да не допуснат Русия да постави на колене Украина, да я ликвидира като независима и суверенна държава. И ако всички други средства не помогнат, дори може да се помисли и за изпращането на насили на европейски държави. Но то не е казал под егидата на НАТО по проста причина, че Украина първо не е член на НАТО, не е под чадъра на член 5 на Вашингтонския договор. И всичко развръщането на Синия НАТО трябва да има политическо решение на най-високо равнище в Североатлантическия съвет на базата на военната експертиза и препоръки на военния комитет на НАТО. Така че това няма как да стане и дори изпращането на една насилие, хипотетично в Украина, на някаква държава от НАТО, това не е обвързано на НАТО, това е национално решение. И че ако има такъв вариант, за който говори президента Макрон, най-вероятно ще бъде коалиция на желаящите. Но той го даде в някакво бъдеще. Аз като видях, няма особено желаящи. Но това някакво бъдеще вече може да бъде при положение, че тогава вече Украина, примерно, член на Европейския съюз и НАТО. Тогава вече нещата стоят съвсем така в друга плоскост. Много благодаря за това уточнение, защото е много ключово и наистина има разлика, има и съществени, не просто нюанси, а детайли, когато говорим за натовски войски, когато говорим за войски от европейски държави. Генерал Събев, първи представител между другото на България в НАТО. Сега поглеждаме към експертизата на бившият министър на отбраната Николай Свинаров. Господин Свинаров, защо вече може да влезете в чисто политическия прочит, ако виждате такъв? Това, което аз ви подадох от гледна точка на тази дискусия, в която се намираме за пореден път, въпреки че на висок глас няколко пъти се каза и от министъра на отбраната, и от Николай Денков, че няма, дори не е обсъждано, не че просто няма такова решение, то не е обсъждано нещо подобно. Ами първо една дума за президента Макрон, той наистина направи едно изказване, с което направи сондаж както на общественото мнение вътре във Франция, така и на общественото мнение на европейските държави като цяло. Според мен думите му бяха по-скоро някакъв вид, не знам колко сполучлив отговор на тежката руска пропаганда, която е обхванала цялото европейско политическо пространство и към този момент. Ето, например, в България на мен винаги ми задават въпроса какво ще кажете за информацията за участие на български войски в Украина. И аз питам, защо използвате думата информация? Аз имах друга представа за тази дума. Кой е дал информация, че ще има такова нещо? Има една дезинформация, аз го приемам 100% за руска пропаганда, която винаги има проводници, особено в държави като България. Няма да отивам в детайли. И това е дезинформация. На дезинформацията трябва да се отговаря с ясни факти, каквото правите министър-председател и министър на отбраната. В този смисъл ми се струва, че трябва ясно да се заяви още веднъж, че не е имало такива разговори, не е имало такива намерения. И това е казано от всички, които са участвали в процесите по вземане на решения.
Добре, генерал Събев, вкарвам ви вече в тематиката по отношение на исканата оставка на професор Тагарев. Ако искате, вземете отношение по чисто политическите призиви, но ми е любопитно каква оценка вие бихте дали, да не звучи високопарно, разбира се. Знам, че сте скромен човек и няма веднага да влезете в това, но все пак добър министър ли е министър Тагарев? Какво успя да се свърши за отбранителната политика на България в периода, в който в крайна сметка той е министър в момента? Днешна дата, защото вчера се чуха много такива сериозни и категорични призиви за неговата оставка от ГЕРБ и ДПС. Аз мисля, че в професионално отношение няма основание да се иска оставката на министър Тагарев. Той е доказан експерт в областта на отбраната, не само у нас, и в чужбина. Он даже е бил съветник в Украинското министерство на отбраната. Той е добре прият и в рамките на НАТО, и в Украина, и от ключовите съюзници в НАТО. Това, за което му се иска оставката, според мен е това, че има някакво закъснение за изпращането на тази помощ. Но говоря за БТР-ите. Но тази инициатива, тя включва няколко министерства. И не ми е известно до каква степен така са отговорности и правомощията на министъра Тагарев да изисква и от Министерството на вътрешните работи, от Министерството на транспорта. Да, можеше малко по-бързо да стане, защото в Украина има така много бърза така потребност от такива средства. Даже и президента Макрон, да се върнем, който каза, че недопустимо е закъснение от 6 или 1 година в изпращането на военна помощ на Украина. Всичко трябва по-бързо, но разбира се, много други страни още така повече закъсняват. Но както и да е, не може заради една такъв случай да се иска оставката на министра на отбраната. Тоест има нещо друго според и вас. И да се правят така генерални заключения, че той е нула, че той нищо не е свършил и така нататък. Напротив, аз мисля, че под негово ръководство много бързо се реши въпроса с така доста закъснелия проект за модернизация на сухопътните войски. Говорим договора за страйкерите, бойните машини. Да. Даже беше упрекван, че малко пришпорва Народното събрание. Ема той там имаше критики, защото точно такива машини избираме, технологично били устарели. Имаше критики, но той настояваше да се правим по-бързо решение, за да може да се случи договор и страйкерите да дойдат по-рано. Т.е. по-бързо в България. Това отношение беше прав. И също така отбранителната стратегия. Той така много така активизира бързо екипа, за да могат така да приключат, ускори стратегическия преглед на отбранителната политика, който сега малко така е удължен във връзка с войната и някои решения, които се очакват в НАТО да бъдат взети по отношение на отбранителните планове. Така че и разбира се, разговорите по останалите проекти за модернизация, говорим и за бреговите противокорабни ракетни комплекси, новите зенитно-ракетни комплекси в ПВО-то, също така радарната система, която трябва да се модернизира, да се закупят нови и редица други неща. Мисля, че даде много така висок темп в направление модернизацията на армията и не би трябвало да му се пречи, трябва да се остави да се довърши работата. Аз не знам дали положителна оценка от наша страна би помогнала да остане министър Тагарев или не. По-скоро чисто от експертизата ви да се ориентираме за свършеното, а не на мен, дали на мен да не ми е известно през последните 9 месеца, като махнем политическите обструкции срещу дейността на министъра, да има други обструкции, да има погрешно взети решения през този период. Това е изключително важно. Ние много добре знаем, че в България има една тежка, в това число е на политическо ниво, русофилска вълна, която при предходния редовен кабинет искаше оставката на министър Тагарев преди да е назначен за министър и той не беше назначен за министър. Мен ме очудва единствено факта как от ястреб той се превърна в човек, който бави помощта за Украина. Много е трудно да прецениме, не знаем детайли на какво се дължи това забавяне, но във всеки случай това е техника. Той го каза. Първо са се събирали, понеже машините са на МВР и така нататък. Той в нашия ефир обясни защо. Има проблеми, да. Има проблеми, които наистина са на лице с тази доставка. Координацията между министерството. Но координацията е трудна и нека да кажем нещо, което според мен е важно.
каза го по някакъв начин и президента Зеленски, за това също можем да поговорим. Едва ли тези наши 100 БТР ще решат проблемите във войната и ще помогнат в значителна степен на Украйна? Украйна има от друг тип въоръжение, ако има забавене, то е забавенето на помощта, спряна от Конгреса на Съединените американски щати. Забавенето, което продължи известно време на европейската помощ, чисто финансова. Тоест, това за вас е някакъв повод, който да, да си създаде. Ами ако трябва да, да бъда до край черноглед, въпреки сутрешния час, да. Аз се притеснявам дали да не би това да е някакъв нюанс на променяща се политика по отношение на войната в политически сили в България, което наистина би ме притеснило. И тук не става въпрос за личността на министър Тагарев, а за цялото отношение на България към войната и участието и в помощ на Украйна. Освен този призив за оставка, виждате ли нещо друго, което го подсказва в поведението на ГЕРБ и ДПС? Защото това са партиите, които поискаха вчера оставка и към тях гледаме, защото те своеобразно подкрепят това правителство. Разбира се, анализа е твърде сложен и аз не съм от най-информираните хора, за да мога да се позовавам на други факти. Затова казах не като твърдение, като опасение. Го, да. Като опасение в този смисъл. Нека да напомним, че евроатлантическите ценности действително се изповядват от управляващото мнозинство в България, но това трябва да продължи не само през целия мандат на това правителство, но и поне през следващите 10 години, за да може да има резултати от тази дейност. Благодаря ви, господин Свинаров. Финални думи от вас, генерал Събев, по същата тема и разбира се, дали това наистина може да е посока на някакъв завой в геополитическата ни заявка по отношение на войната в Украина и въоръжаването. Аз не очаквам да се получи такъв завой, предвид на това, че всеки, който го предприеме, реално ще претърпи сериозни така политически загуби. Колкото до помощта за Украйна, аз мисля, че това правителство и разбира се екипа на министъра Тагарев са осигурили три пъти по-голяма помощ в финансово отношение в сравнение с предходното служебно правителство на президента Радев. Освен това, подготвя се в момента доста солиден пакет от помощ за Украйна военна, която надвишава няколко пъти дори това, което е доставено до сега. Така че той има активна позиция по този въпрос. Независимо от малкото закъснение, не трябва да се правят генерални изводи и да се остави да се завърши така целите, които си е поставил като министър на отбраната и в, разбира се, и в процеса на модернизация на армията. Благодаря ви много, господа, за този анализ. Беше интересен анализ. Надявам се и за нашите зрители. Първо ще наблюдаваме да видим какво ще се случи по време на тази ротация. Изобщо как ще се стигне до нея. Дали ще има така наречения и от анализатори предбрачен договор. Дали ще стигнат до него. Заявки вече направи Бойко Борисов тази сутрин в кулоарите на парламента, като е заявил, че на 8 март, ако нямат решение за вид споразумение, то се отива към избори, но ще имате възможността да го чуете сега в новините, а те следват.